Здравейте! Днес облачността ще продължи да се увеличава, а около и след обяд ще започнат и валежи от дъжд. Температурите ще са все още високи, минималните между 0 и 5 градуса, а максималните между 12 и 17, около 10 градуса ще бъдат в западните райони. Към вечерта вятърът ще се ориентира от северозапад, ще се усили и бързо ще застудее. И така с понижението на температурите в нощните часове във високите полета на Западна България и в Западния предбалкан дъждът ще се примесва и ще преминава в сняг. И в планините около и след обяд ще завали дъжд, над 2000 метра сняг. Ще духа умерен до силен югозападен вятър, но към вечерта ще се ориентира от северозапад. Температурите ще започнат да се понижават и сняг ще вали и на по-ниска надморска височина. Утре ще продължи да вали дъжд, но в предбалкана и по високите западни полета е възможно отново да се примесва и с сняг. Времето ще бъде и значително по-студено, но от петък температурите отново ще започнат да се повишават през почивните дни и в началото на новата седмица ще бъде предимно слънчево и ще продължи да се затопля. Такава е прогнозата за времето. Останете, денят започва.